Неда Антонова е сред най-четените изследователи и писатели на историческа тематика в България. Със своя неповторим почерк разказва за Левски, Паисий, Ботев, преподобна Стойна, Елеонора Българска, Кера Тамара. Тя е автор на повече от 25 романа, на детско-юношеска литература, повести, новели, есеистика, поезия, театрални пиеси. Нейни книги са преведени на френски, руски, чешки, полски език. Неда Антонова е единствената жена, удостоена с наградата «Златен меч» за най-добър разказ. Тя е почетен гражданин на Търговище, носител на десетки национални и международни награди. Между първия и роман «Войната свърши в четвъртък» и последния отпечатан «Плодовете зреят нощем» са изминали точно 45 години. Защо избрахте този път на думите? О, има неща, които човек не избира. Специално, що се отнася до този тип служба на обществото, какъвто е авторски труд, там или ти избира, или ако ти самия се стараеш да бъдеш, то значи да имитираш. Аз съм в пети клас. Първата седмица, след като започнахме училище, в Николаево, училище Христо Ботев, голямо като кораб, учителя по литература, ни възложи да напишем съчинение на тема Гордобер. Ама то слънце, ама игра. Кой ще ти пише домашни? Просто съм забравила. Отивам на другия ден, че са по литература и както става в добрите филми, той ми вдигна. Но, тук искам това да подчертая, винаги го подчертавам дебело. Аз винаги съм била уверена в това, че мога. Нескромно е, некрасиво е, но е самата истина. Истина, която единствената, може би, така споделям с открито сърце. Вземам аз тетрадката, излизам пред класа, отварям и почвам да чета. Вътре няма нищо, естествено. Свърших, той взе тетрадката и продължи часа. На другия ден ме извика и каза така. Ей ти тетрадката, сега ще напишеш три пъти това, което вчера прочете. Написах разказа по три почти различни начини. И когато му придадах тетрадката и почнахме да четем разказите, трите варианта на едно и също събитие, и се оказа, че третия беше най-добър. И той, умен човек, литератор по дух, каза, ето така, моето момиче, ти имаш дарба да съчиняваш. Запомни, че трябва да пишеш, да триеш, да пишеш, да триеш. И накрая ще дойде най-доброто. Това беше нещото, което винаги принципа ме е подкрепило. С какво са свързани страховете ви, когато застанете пред белия лист? Винаги един и същи страх, който така, написала съм повече от 20 романа, който така не изчезва. Страхът се изразява в това. Дали ще мога да разкаже нещата така пълно, ярко, музикално, звуково, както искате, както ги усещам. А кое е това, което на вас ви дава сила да продължавате напред? Знаете ли, то е... Аз не знам как да го обясня. То е някакъв тип наркотик. Някакво непрекъснато обождане отвътре. Току-що завършила едната книга, аз не знам какво да правя, понеже толкова години само с това се занимавам. Не знам какво да правя. И вече ми е текнала следващата. И пак се захващам. И съм си мислила, ако нямах това занимание, това силно увлечение на душата, какво щех да правя, не знам. Една много смешна, кратка история. Миналата година имам аз един много приятелско училище в Горна Оряховица. Много гимназии съм ходила и това е все важно за мене, понеже усещам духа на младите хора. Отиваме ние в гимназията в Горна Оряховица, средно училище Георги Измирлиев. Вървим по коридора с директорката, отваря се една врата на първия етаж, една млада учителка, като госпожо, моля ви, само за минутка, далата, само за минутка, първокласниците да видят какво е това писател. Те вика, не знаят, аз обяснявам, че е човек, който пише книги,
Но те за сега могат да напишат «Мама ми е Мишо». Нали, това е за тях писането. Влизам аз, тя почва да обяснява писателят. Аз носех чантата си, книгата на Левски с образа му на корицата. Показах я. Гледате, те сега разлистват. Един и онак, дига ръчичка. А тази книга, вие ли сте я написали? Викам, да, аз съм. Ами, прочели ли сте я? Викам, да, наложиш ли да я прочета. Едно момиченце. Леле, колко много думи и никакви картинки. Много ми беше мило. Тази година пак бях в това училище, но не успях да се видя с тях. Неда Антонова е родена в плевенското село Николаево. От дете е закърмена с приказките на дядо и баба, с разказите за войните, за миналото, особено за Скобелевия отряд, който два пъти преминал през селото на път за Ловеч и обратно, и как предците й посрещали и изпращали руснаците, и как след края на войната не знаели какво да правят с това чудно и непознато човешко благо, наречено свобода. Родена съм в Николаево, там съм омъжена за първата си любов. Заедно отидохме учители в Дуловския край, село Вокил, което и сега обичам и с кметиците си пишеме. Там сме участвали в лов за вълци, беше много любопитно. Бяхме единственото българоговорящо семейство в селото. Така, след това трябваше да получим висше образование, защото аз имах средно педагогическо, а той имаше учителски институт. Влязохме в университета, но аз не го завърших, отидох да уча в Русия. Върнах се оттам с писание Отечество, което за мен беше много важен етап. След това военно издателство. И след това, когато турците тръгнаха в онази несправедлива, според мен, от историческа гледна точка екскурзия, мене ми командировка тук за един месец да отразявам събитията. Понеже с мъжа ми сме били учители в ОПК, и тогава идвахме в Търговище на театър. Търговище за мен от тогава беше някакъв център на духовност, който ми привличаш. Когато дойдох тук в командировка във връзка с екскурзията, много ми хареса. Предложиха ми, ако искам, да остана тук с семейството си. И в такива случаи, знаете ли, има такова преживяване, когато човек не мисли. Просто някой вътре в него или в съзнанието му решава вместо него. Този някой реши, че аз трябва да живея тук. Обадих се на мъжа ми, помня датата 6 юли. Той леко очуден казва, щом смяташ? И пристигнах. Слушай вътрешния си глас. Това, което вътрешния глас ми съветва да прави, това прави. Друг е въпрос, дали времето го позволява. Дали съм убедена, че имам качество да го направя. Дали с това няма по някакъв начин да усложня живота на близките си. Все едно. Щом вътрешния ми глас казва, че това трябва да го направя, имам чувството, че той решава. Този вътрешен глас само ми казваше да следвам оная карта пътна, с която съм дошла на света и с която всеки от нас идва на света. И аз просто я следвах, без да проявявам въображение излишно. Каквото усещах, че трябва да направя, го правих. В творческата биография на Неда Антонова войната свърши в четвъртък е нейният първи роман. В основата му са положени реални събития, свързани с руско-турската война от 1877-78 година. Това изисква от нея не само добре да познава документираните събития от участници в тях, от историци и кореспонденти, съпътствали и отразявали хода на военните действия, но и умението да ги съчетава с фикционални сцени и герои, които да попълнят празните места в хронотипа им и в същото време да придадат художествена плътност на изображението, като доизградят образите с техния духовен и емоционален свят. Бях току-що, бяхме с семейството, се прехвърлили в София, все още нямах работа. Това тогава беше на вечерието на 100 годишната от освобождението. Директора на музея ме среща в Плевен. Чиста случайност, една от ония съдбовни случайности, когато Бог се е намесил. Горещина пред лятото, той вика, ела да влезеш на сянка в музея и им да ти говоря. Казва, ти защо не напишеш роман за освободителната война?
До тогава аз бях издала една стихосбирка, в която имаше една поема за генерал Скобелев. Как е могло това да му даде основание да мисли, че аз мога? Но, знаете, моят девиз, аз мога. И много важно беше, защото каза, аз съм без работа в София с две деца в гимназията и само мъжа ми работи. Ще ви осигурим и контрактация. Тогава това беше модерно. Получих договора, получих аванс за контрактацията. А в същото време смътно различавах сабя от шпага. С какъв акъл, на какво съм разчитала, каква енергия ме е подтикнала да повярвам, че мога на моите 35 години да владея това военно знание и тактика, и стратегия, и там диспозиции. Всичкото това за 2 години го учих. С помощта на мъжа ми започнах да уча и да чета Клаузевиц, Молевице и Молтке. Но енергия и хъс и така. Мислите ли си понякога, че ако не бяхте получили тази подкрепа, това одобрение, още с първия си голям исторически роман, съдбата ви нямаше да бъде днес такава? Вижте, аз мисля, че вече нямах избор. След като написах този роман, аз бях достатъчно дълбоко убедена, че това е пътят. Труден ще бъде, много труден, на места просто неосъществим, но все пак аз го поемам и това е. Нямах никакви колебания. Цел и това е достатъчно. За исторически герои като Ботев, Левски, преподобна Стойна или царица Елеонора винаги ще има спорове и ще липсва пълно единодушие, защото те всички са огромни личности и високи души, които е трудно да бъдат обгърнати с поглед и да бъдат проумени в тяхната цялост. Затова всеки от нас има своя част от образа на всеки от тях. Тези части са различни, защото от различни гледни точки сме възприемали делото и личността на духовния великан и оспорването на истината е всъщност търсене на цялата истина. Великите за това са велики, защото са връзници на всички поколения и съвременници на всички времена. За историята има герои, за литературата има хора, казва Неда Антонова. Всеки човек, който е правил история, национална история, останал в историята за делото и семето си, всички те заслужават. Но винаги е имал някаква причина, или неосъзнавана, която ми е подтиквала към това. Особено скъпи ми са тези, в които съотношението факт и фикция е повече за сметка на фикцията. Защото фактите ограничават. Толкова много неща бих искала да разкажа за Левски, които обаче нямам никакво основание да вярвам, че е било или че е било възможно да бъде така. И затова не го направих. Но за Паисий всички българи знаят всичко. Защото това всичко се състои в 3 изречения. Роден Банско, бил монах в Хилиндарски манастир, написал история славена българска. Не, че това е малко, но народа го знае всичко това нещо. Останалото беше зеленото поле на художествената измислица. Разбира се, не е произволна в никакъв случай. Автора избира. Аз мога да кажем за едно събитие да намеря спомени на 20 различни хора. За Ботев, за Левски няма значение. Аз ще избира онзи спомен, който в най-така голяма степен се вписва в силуета на моя замисъл. Следователно, аз трябва да знам много. Включително и най-трудно ми е бивало, когато трябва да зауча по някакъв начин езика, на който са говорили хората, примерно по времето на Паисий. Той хем трябва да бъде автентичен в известен смисъл, хем трябва да не затруднява съвременния читател. Това е една от най-големите трудности. Презумно ми е минавало да пиша книга за Паисий. Седим с режисьорката Зорница София там някъде, пим кафе, говориме си, звънва и телефона, тя вдига, говори нещо. През това време беше ме попитала сега и каква е следващата книга.
която замислиш, аз нищо не замислях. Свърши разговор и тя вика, Паисий, нали? Защо? В същия момент аз мислих същото. И тогава вече нямах избор. Аз вече бях го назвала. И започнах да мисля книгата и една от книгите, които най-много обичам. Предложих ми да направя премиера на книгата за Паисий в единствената в България църква, която носи името на Паисий. Всичко беше прекрасно, но това, което ще запомня завинаги е отец Димитър, който накрая вдигна книгата пред норящите и каза: за светците трябва да се пише като за обикновени хора, така ние ще се приближим до тях и те до нас. И второто нещо ми се случи в езиковата гимназия в Бургас, където едно момиче каза: защо се очудвате, че не искаме да ни говорите за Ботев и за Левски? Ами казва, ние сме те и те са нас. Какво нас би ни обединило като национален идеал според вас? Какво е това, което би ни спасило? Ние нямаме национален идеал, защото слугуваме на различни господари. И то, освен че те са различни, е едновременно са различни. Едни гледат Евразия, други гледат Европа, трети гледат някакви, имат някакви други предпочитания и няма нито личност, нито идея, която да ни обедини. И няма заради какво младите хора да се връщат. Много е тъжно, което казвате. То е факт просто. Но и тъгата и така положение аналогично на нашето има така едно преимущество. И преимуществото е, че винаги изхода предстои. И ние трябва да го намерим. Съдбата на жени като Кера Тамара, Людмила Живкова, Венета Ботева, Елеонора Българска, преподобна Стойна, особено силно вълнуват писателката Неда Антонова. Елегия, който е един паралел между две принцеси в българската история, Кера Тамара Шишман, съпругата на Султан Мурат, която е всъщност жертва станала на политиката, и принцеса, която вие може би помните, но аз познавам, Людмила Живкова. Този паралел така ми беше особено любопитен и това е една от книгите, която най-много ми е ангажирала със съвременността. Да, и още една личност от българската история, жена, която също много силно ви е впечатлила, и това е царица Елеонора. Когато говорих, че винаги има някаква такава причина, някаква подсказка от другаде, която идва, имам предвид също на книгата Царицата. Аз рових нещо във Фейсбук, търсих нещо, което ми трябва за нематериалното наследство. Изведнъж попадам на един пасаж, който ми разказва, че царицата е спасила Боянската църква от разрушаване. Тогава аз не знаех това. И много малко знаех за тази втора съпруга на Фердинанд. Но като прочетах това за спасяването на Боянската църква, то беше като някакъв нежен, сладък изстрел, който усетих. Викам, да, ще го напиша. Нищо не знаех за нея. Не бях ходила по местата, където тя е живяла, само в Петербург преди години и така нататък. Но знаете ли, когато човек има цел, то изведнъж всичко около него се превръща в средство за постигане на тази цел. Самият живот става средство. И това ми беше много интересно. Също така и за Венета, и за Ботев. За Венета и Ботев още от 6-ти клас, когато учихме писмото на Ботев, тогава вече, нали, леко настъпващия пубертет, съм си задала въпроса, каква трябва да е била тази жена, която не просто той да е взел за съпруга, а да заяви публично и пред историята, че след отечеството най-много съм обичал тебе. Това е била за мен идея мит, жена мит и любов мит. И никога не съм допускала, че мога да се ухрабря
както се казва, да се удързостя, да посегна към тази жена и към нейната любов, която тя е съхранила до края на живота си. А е живяла с него колко 10 месеца. Но смелостта ви стига дори до една светица. Да. То беше просто предизвикателство. Защото с една група приятели ходихме в село Златолист, за да видиме... Ходихме и на други места, разбира се. И гроба на Ванга. Но когато бяхме в Златолист, всички после... Те са хора духовни. Заявиха, че всеки преживял по някакъв трепет, нещо много особено, особено мисли, такива странни, нетипични за неговия начин на мислене. Аз нищо не бях преживяла. Нищо. Викам, значи съм лишена от някои сетива, които другите имат. Мина време и изведнъж реших, че трябва да напиша книга за нея. Без никакво основание. Без никаква подготовка. Просто някакво задължение, ако мога така да кажа. Някакъв неизпълнен дълг, който съм длъжна да осъществя. И това беше книгата, която най-трудно можах. Към паметта и към това, което тя е предсказала за България. И тя е неоценена, бих казала, до край. Защото много трудно е да влезеш в кожата на човек, който контактува с невидимата реалност. А тя го е правила. Начинът ти самия да го проумееш как става. Как тя е можела да контактува с неща, които ние не виждаме, които не можем да знаем. И едва след като напиша книгата, минаха много години, попаднах на материал, така, който ми обясни някои неща. И аз съм ги включила в друга книга. Говорим за преподобна Стойност. Да. Но не само историческите личности вдъхновяват Неда Антонова. Проблемите на съвременното общество също провокират творческото й перо. Последната й отпечатана книга «Плодовете зреят нощем» е вдъхновен разказ за една необичайна любов, от която се раждат деца и митове. Но тази книга не може да бъде наречена просто любовен роман, защото над всяко неродено дете витая заплахата то да бъде убито преди още да се е родило. Че в едно телевизионно предаване на една българска телевизия водещия ми попита сега каква е следващата ви книга, която замислят. Аз нищо не замислях. В момента просто някакви други ангажименти имах. И същия ден се честваше в Плевен 15-годишнината на медицинския център за асистирана репродукция. Как за 15 години, а сега 17 години, 1750 български семейства са били зарадвани с родителство. Именно благодарение на този център. Как аджиба става тая работа? Много ми беше интересно, любопитно, но не ми беше достатъчно. Защото успоредно с тези семейства, които нямат деца и страдат, други семейства убиват децата си преди да се родили. И тези два потока, и тяхното така и съприкосновение, и съотношение, ми беше много любопитно, затова книгата е два сюжета. Единият за асистираната репродукция, а другият за абортите. Преди 10 дни завърших една книга, тъжна книга, която в момента лежи в чекмеджета ми, преди да я спратя в издателството. Казва си Мия от 7-ми Б клас с подзаглавие «Едно пътуване до ръба на живота». Знаете ли, че съгласно документи от Националния център по обществено здраве, всеки ден в България средно едно дете посяга на живота си. И поразяващото е, че долната граница е отчаиващо ниска. 6-7 годишни дечурлига обещават и искат, нали, че ще се самоубият.
и го правят някои от тях. Написах тази книга след много дълги и така, как да ви кажа, изтощителни ровения и търсения за това какво преживява човек, когато е в клинична смърт и е на ръба на живота. И какво става с тези, които все пак в последния момент решават да изберат живота и да се върнат. А какво става с онези, които не избират да се върнат, а които прекрачват червената линия? Битието на душата ме интересува точно тогава, когато си се отказал от живота, но в последния момент си решил, че все пак е добре да си жив и се връщаш. Разказах сюжета на книгата във втора гимназия в Търговище. Умни деца, чудесни. И те накрая викат, госпожо, нека премиерата да направим тук и да си говорим за смъртта. А те не знаете. Умира човека, слагай го в кочега там, какво следва по-нататък. Защо не знаят? Защото те не вярват в наличието на душа. Живота е времето, през което сърцето се превръща в душа. Вашата душа, която сте подготвили сега тук в този земен живот, в какво да се пренесе в следващия? В аз мисля, че ще бъде пак същото. Защото нямам чувство, че съм си свършила работата.